Ремонта включваше подмяна на водопроводната инсталация, укрепване на основите и изграждане на нов постамент. Поставени са нови чучури и информационна табела. Беше монтирана и статуята на момчето с куче, която преди години стана обект на вандализъм. С помощта на ротарианците, мраморната скулптура върху чешмата беше реставрирана в училището по каменно обработване във врачанското село Кунино, след като много хора откликнаха на апел в социалните мрежи да предоставят снимки на първоначалния ѝ вид. Следите от спрей и фломастер по камъка са почистени със специални препарати, което е позволило да се запази и патината върху мрамора.